Състезание за млади автомобилисти ще се проведе на 8 и 9 май в Стара Загора. Областната дирекция на полицията е партньор в младежката инициатива, която е отклик на тежките катастрофи, отнели живота на десетки млади хора. Жестоките катастрофи с изключително тежки последствия през последната година поставиха акцент върху отговорността и подготовката на младите водачи. Превишената скорост, отнемането на предимство и управлението след употреба на алкохол са сред основните грешки, допускани от младите водачи. Институциите, ако успеят да направят едни закони, които да бъдат наистина спазвани от всички и да бъдат достатъчно сериозни, както е навън, това ще накара всеки един шофьор по някакъв начин да се замисли какво прави на пътя, но в крайна сметка всичко зависи от човека зад волана. За нещастие, последствията в много случаи са тежки и необратими. В отговор на тази черна статистика, Комисията по превенция на престъпността към Младежки общински съвет и Форумът на младите любители на автомобили организират състезание за млади автомобилисти с логото "Младите водачи реагират". Целта на двете младежки организации е да привлекат вниманието на абитуриентите, наскоро придобили правоспособност, към умението да се справят с рисковете на пътя и да насърчават отговорното им поведение зад волана. Идеята и целта е общо взето всички водачи в Стара Загора и основно насочили сме се към по-младите, тъй като знаете колко тежки катастрофи за нашия град се случиха и така загубихме доста млади хора. Идеята е да разберат, че младите хора все пак, като се взел книжка преди една година, не значи, че са шофьори, че има много неща, които все още трябва да се учат и така нататък. Идеята е да може всеки един от нас, млад или шофьор с по-голям опит, просто да се замисли, когато е на пътя. Скоростта е опция на автомобила, безопасността е опция на водача. С това мото организаторите канят млади шофьори да премерят сили в майсторско шофиране, в познаване на закона за движение по пътищата и в оказване на долекарска помощ. За участие може да кандидатства всеки правоспособен водач на възраст до 26 години. Участниците ще бъдат разделени в два отбора – на младите водачи и на водачите с опит над 2 години. Състезанието ще се проведе в два етапа – теоретичен и практически. На 8 май в 12 часа е първият етап в областна дирекция на полицията. Всички записали се за участие ще решават листовка по закона за движение по пътищата. 12-те с най-добри резултати ще мерят сили в практическия етап на 9 май от 10 часа и 30 минути южно от стадион Барое.